господа, още веднъж искам вашите аплодисменти за кмета на село Веселие, господин Стойчо Карадинов, за перфектната организация, за щедрите награди, допълнителните, които дава всяка година. Резултатът е 4-0 за Бойчо. Колко време има, Маренка? 1 минута до края. Чакай, че се удари ръката. Чакай, айде. Тимо дава 50 лева за загубилия. В тяхното село така награждавали. Така че има допълнителна награда и за загубилия. 4-2 за Бойчо, 30 секунди до края. Това са чисти 4 точки. Победител за Бойчо Бойчев Росен заема първо място в категорията и специалната награда единия коч.